Здравейте хора, аз съм Иво Шашлин. Извинете за това, че 5 минути чакахте да се обадя. Просто таблета ми нещо бъгва. Така, днес ще ви покажа супермаркета, който направих в Майнкрафт. Дано да ви хареса. Един момент. Така. Децата на креатив, обаче като напълно завърша магазина, сега ще ви покажа. Имам още малко да направя щанда с супи. Когато напълно го завърша, ще стана на сервево. Знам, звучи много читърско, обаче аз просто така искам, както снимат някои хора, първо правят на креатив и после на сервево, само дано да ми се запаметил. Така, ето го супермаркета. Липсва ми светлина. Сега ще добавя още лампи. Така. Смятам по-лесно да го направя по друг начин. Само да открия къде са. Някакви такива нови лампи. Сега ще видите какво правят. Но аз искам да ми е по-хубаво, затова ще взема факла. Материалът ми беля. И последно, но не е по-важно, стъкло. Тези материали ще направя така. Факла. Опа, факли. Така. Просто ще не слагам факлите. Ме мързи да слагам още такива. Но хей, все пак това е магазин и трябва да се получи хубаво, така че ще си слагам такива лампи. Така. Там. Опа. Така, тук ъглите са тъмни. Сега ще се погрижа. Съм да видя кой ъгъл. Оставам едно, значи тук копаем. Така. Ето, сега може да видите. Да започнем от зеленчуците. Тук има месо, имам знаци. Тук са плодове. Сега ето тук. Махай се това. Първо смятам да направя пода, това ще отнеме време, затова спирам на пауза. Така хора, подът е готов. Под. Така. Сега ето тук. Ще си направя. Нали в много магазини има такива за супи. Ще направя ясно. Няма да е особено голямо, защото вижте колко място от магазина ми взе. Смятам да има 9. Тук ще има стъкло. Тук един чест. И в него ще има супи. Само да видя колко супи в Майнкрафт има. 2.
Може си да е по-зле. Така. Смятам тук да има и печено. Аз там имам сурово, тук ще има и печено. Да слагаме супички. Супи. Важно черни супи. Къде са тия супи, бе? Тази е гъбена. Има и заешка. Не слагам много, защото явно слага само по една капичка. Къде е заешката яхния? Извинете за звуците, просто по блока правят много ремонти. Чакайте, просто ще затворя прозореца и сега се връщаме. Така, хора, мисията е изпълнена. Наслагаме още супи. Извинете и за гласовете, които се чуят, просто помолих да не влизат в стаята ми. Те не влизат, но просто са ги помолих да спят тихички и те си изпълниха и техната стая. Така, готово. Така, още супа. Супа. Толкова много стига. Така, където да видим само. Първо ще погледна преди да отворя супермаркета, преди да срежат червената лента. Чакайте, трябва да поставя червената лента. Сега мога да поспя. Ей! Готов съм. Чакайте да сложа публика. Малко вилджери, които после ще изтъпам. С това ще се научи. Така. Госпожи и господа, откривам този супермаркет. Сега. Няма да ме влизаш в супермаркета. А ти?
гадове. Ти остана. Това е толкова гадно. Не трябваше да ги спамвам. Превъзходно направо. Ще правят това, че се върнете се! Тук ми това ще измервам да не пускайте. Ако ще да заведа. Смятам да се сложа всичко от това на нужното. Ако не се трудно да програмите. Добре, дошли. Това хората може да харесват своите. Това беше от мен. И сега само като последно ще ви кажа да видим. Нищо, че да не. И добре, това е, ако ви се добре, не пазя, ако ви